колко партии ще влязат в новия български парламент? Кои ще са новите български депутати? Какви коалиции ще управляват след вота? Колко ще продължи живота на 44-то Народно събрание? Отговорите търсим в изборното студио на Канал 3. С първите резултати, с актуалните коментари, с живи включвания от най-горещите точки в цялата страна. 26 март от 18 часа и 30 минути по Канал 3. Купуването и продаването на гласове е престъпление.